Как да създадеш онлайн магазин от А до Я? Днес продължаваме с нашата поредица, като ще ви покажем как да купите и свършите домейн. Хайде да започваме. Вече сте в админ панела ви, натискате върху номера на магазина и отиваме в управление на домейн. Тук имате опцията купи и свържи. Днес ще ви покажем как да купите. Избирате вашето домейн и име, което сте си харесали. Естествено проверявате дали е свободно. Имаме 4 опции за разширения. Днес ще купим .com. Влизаме в следващата стъпка. Тук трябва да попълним тази бланка. Важно е да бъдат с латински букви. Пишем си името, фамилията, фирма, адрес, град, пощенски код и така нататък. И когато сте готови, натискате на бутона Купи. Тук ще ви излезе опцията да вземе пари от вашия портфейл. Преди това трябва да заредите селви портфейла ви с сумата за домейна. Когато зареди, вече ще сте готови. Сега, вече е купен домейна и го виждате, че пише, че се изчаква DNS отговор. Това означава, че до рамките на 24 часа ще получите одобрение за домейна. Важно е да влезете във вашия имейл адрес и да потвърдите закупуването, за да може активацията да бъде потвърдена.